Знаеш ли, изгубила съм си някъде кърпата. Къде? Сигурно долу, при прасковите. Ще се връщаш ли? Не дай, моля ти се, чуваш ли? Няма смисъл. От кога стана суеверна? Чуваш ли какво ти казвам? Не се връщай. Много хубаво ти стоеше. Глупости. Какво, не вярваш ли? Стига. Остаряваш, момиче. Аз пък точно си мислех, че се подмладявам. И да, на младини бях много по-разсеяна. Сигурна ли си? Не заслужава тази кърпа. Нищо. Нищо, че не заслужава. Нали бързаш? Както виждаш, аз пак бързам. Хайде да се връщаме. Няма смисъл. Няма. Хайде. Добре. Отиваме до ресторанта. Ей, вие! Вие си ли добрахте Праскови, нали? Не. А тогава защо се върнахте? А тази кърпа? Къде я намерихте? Там беше. Благодаря ви много. Довиждане. Довиждане. Почакайте. Вземете малко Праскови. Няма нужда, моля ви се, За няма децата. Грехота е така да изгният. Толкова много. Прибери ги в чантата си. Половината са за тебе. Не, аз не искам. Защо? Не ми трябват. Дъщеря ми не се интересува вече от Праскови. Виж, магнитофон. Големи грижи ми създава. Ти имаш ли деца? Да, 2 момчета.